Здравейте! Както виждате и днес, денят отблизо с мен Мария ще ви води към самото съвършенство. Йога, йогийско дишане и асани са само част от трансформацията ни. Групата от студийното ни реалити влез в форма с нас, ви хвърли ръкавицата и то много сериозно, така че започвайте и вие вкъщи пред телевизора. И днес нещо уникално. За първи път в телевизионния ефир кисело мляко, заквасено с обикновена планинска вода. Създателят на един от първите в света пробиотици за космически програми е тук. Виждате го, професор Николай Александров и неговата дясна ръка доктор Даниела Петрова. Ще впрегнем най-добрите бактерии на Земята. Пробиотиците, пребиотиците и симбиотиците да работят не за кой да е, а за нас. Казах, че днес ще ставаме все по-съвършени и наистина ще го направим. Освен йога и една бърза промяна ще има в стайлинга и много полезна информация за това как да поддържате косата си не само през есента. Виждате и коафьора Милена Найденова. Всичко това тя ще преобрази. Също така и двама от нашите участници, Мария и Цвети, са тук. Те са готови наистина за пълна трансформация, както ми казаха, така че каквото стане, стане. И още в предаването днес Долче Вита с Милена Атанасова и най-важно как да се научим да казваме не. Знам, че е много трудно понякога. Ще има новини също така и от космоса. А сега отиваме към пробиотиците, пребиотиците и симбиотиците и онова, което не знаете за тях. Нека си го представим. Това е нашият стомах отвътре. Не особено приветливо място, което обаче се оказало уютен дом за около 400 вида микроорганизми. Всички те като едно истинско общество са постигнали известна договореност за мирно съвместно съжителство. В този микросвят е важно да има и пробиотични бактерии. Наричат ги още млечно кисели заради способността им да синтезират ензима лактаза, разграждащ млечната захар. Чрез нея те унищожават патогенните бактерии и биологично активните им вещества, отделени в нашия стомах. Така коригират високото кръвно налягане, понижават лошия холестерол, модулират обмяната на веществата. С най-добра репутация от пробиотиците се ползват Lactobacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus. Когато приемаме богата на пробиотици храна, в 1 грам стомашно съдържимо се натрупват милиарди от тях. Но пробиотичните бактерии имат нужда от подкрепа в борбата им с лошите микроорганизми и я намират в лицето на пребиотиците. Те са най-добрата хранителна среда за пробиотиците. Представляват въглехидрати, срещащи се в някои растения и млякото. А благодарение на личната намеса на хората в живота на про- и пребиотиците вече съществува и техен кооператив – симбиотиците. Едно друго сдружение, също важно за нас, наречено Световна здравна организация, постоянно ни съветва да приемаме пробиотиците в адекватни дози, за да бъдат наистина полезни за здравето ни. Така, както ви казах в началото, професор Николай Александров е тук. Здравейте. Здравейте. И доктор Даниела Петрова. Здравейте. Сега нещо много интересно, което разбрах и което действително не знаех, че дължим белия цвят на кожата си точно на пробиотиците. Така ли Точно наистина? така, да. Как се получава това нещо? Цвета на кожата е свързан с витамин D. Така. Витамин D можем да си набавим по 2 пъти. Единият начин да си набавим витамин D е като си подложим кожата на облъчване със слънцето. Тогава се образува пигмента меланин и колкото повече се излагаме на слънце, толкова кожата ни става по-тъмна. Вторият начин да си набавим витамин D е чрез различните храни. Като най-много витамин D се съдържа в млякото и млечните храни и в морските риби. Затова преди много хиляди години човечеството много малко е населявало континенталните части, по-студените, а е населявало главно топлите страни и около моретата. Когато преди 9000 години нашите прадеди траките откриват млечно-киселата ферментация и започват вече да се консумират мляко и млечни продукти, ние започваме да се набавяме витамин D чрез млякото. И се явява ненужно толкова излагане на слънце, толкова подлагане на слънчеви лъчи. Защото по този начин набавяме. Тъй като ни си набавяме витамин D с млякото и млечните продукти. Това, че е открито преди 9000 години, че е точно от Тарките, това са в страните около Черно море. Английският професор от Бристолският университет Ричард Евершет откри около 2000 керамични съда в страните около Черно море, както казах, които съдържат млечно-кисели продукти и се установява, че за първи път е открито тогава ферментацията на млякото и на млечните продукти. До тогава човечеството не е могло да консумира
мляко и млечни продукти на домашните животни, тъй като ние не сме имали ген. По начина, по който го консумираме сега. Да. А нали знаете, че сега в смисъл в днешно време има пък други теории. Отричат се абсолютно млечните продукти. Не е цяло, киселото мляко не е толкова, но пък сиренето, кашкавала. Какво мислите за това? Ние сме бозайници. Нека да тръгнем оттам. Значи причината майката, когато роди бебето, то бозае от... Примерно според аюрведа храненето не е толкова добре да консумираме млечни продукти, защото увеличават вътрешната секреция. Това е точно това, което аз говорих, че голяма част от човечеството не е имало, а и сега няма този ген, който да контролира ензима, който разгражда млечната захар. Така, например, жълтите хора, китайци, японци и други нямат този ензим и те не могат да консумират прясно мляко по тези причини. Поемайки прясно мляко, то ферментира в червата на тези хора и се получават диарии, болки, всички възможни неща, за които се сетим. Да, добре, а при нас как е? При нас как е? Защото се твърди, че примерно след 30 годишна възраст се получават почти същите неща. Много по-трудно усвояваме. Не е така. Това е въпрос дали липсва ензима или има този ензим, който да разгражда млечната захар. Хората, които имат ензима, могат да си консумират прясното мляко, а тези, които го нямат ензима, не могат. И как да разберем, имаме или нямаме? Чрез опит. Когато не можем, получаваме от прясното мляко различни такива странични прояви, значи не можем. Нашето население, българското, около 12% не може да консумира прясно мляко. Само 12%? Да, докато в една Западна Европа процента е 25%, а при китайците 80-90%. Затова японци и китайци консумират млечно кисели продукти, сирени, йогурт и така нататък, тъй като там самите бактерии имат този ензим, който разгражда млечната захар и при тях нямат тези странични прояви. Затова навлизат толкова масово при тях консумацията на пробиотични бактерии. Защото други специалисти твърдят точно обратното, между другото. Това вече отживелица и са стари теории, стари вярвания, специално за храненето с млечни продукти. Това го твърдят хора, които, както казах, които не са достатъчно добре изследвали всички тези неща. Ако ние спрем да консумираме мляко и млечни продукти, ние няма да имаме пробиотични бактерии. Няма всичкото това, за което го говорим до сега, просто отива Добре, а не могат ли да се приемат по друг начин? Не само чрез млечните продукти, допълнително да ги приемаме. Това са добрите бактерии, нали така? Ако трябва наистина да... Пробиотиците са живи микроорганизми, които приети в подходящи количества оказват здравословен ефект върху човешкия организъм. Какво значи подходящи количества? Как да разберем, че количеството... Според Световната здравна организация, нивото на количеството на бактериите, живите пробиотични, които трябва да приемаме, за да има здравословен ефект, трябва да е 1 по 10 на 7. Това са 10 милиона. 10 милиона живи микроорганизма на прием. Тоест, ние трябва да приемем толкова пробиотични бактерии, за да имаме полезен ефект върху човешкия организъм. Между другото, да вметна на лактозата и лактазната недостатъчност, лактобацилус булгарикус се храни с лактозата по време на млечно-киселата ферментация и затова в киселото мляко, в йогурта има малко лактоза и те не оказват такъв вреден ефект върху човешкия организъм. Така. А могат ли пробиотиците, да речем, да съществуват въпреки пребиотиците или незадължително трябва да са... Добре е да има пребиотиците, пак според Световната здравна организация, с среда за развитие на пробиотиците. Това, както стана ясно и от видео, точно така. Той трябва да започне да се храни с нещо живия микроорганизъм, за да почне да се размножава и да оказва своите благоприятни ефекти. Именно това са пребиотиците. А съчетанието на пробиотик с пребиотик, това е симбиотик. И пробиотиците могат да се приемат не само чрез храните, млечно-киселите, които са претърпяли млечно-кисела ферментация, но могат да се приемат и като хранителни добавки в различни форми.
Пробиотици. Да, пробиотиците. И вече в различните генерации от пробиотичните бактерии има само пробиотици, пробиотик с пребиотик, което е симбиотик. И в тази много от водещите фирми ги обвиват с различни обвивки, за да останат те живи и за да могат да оказват полезно въздействие върху човешкия организъм. А не е ли наистина пък, как да кажа, по-добрата формула да приемаме само симбиотик? Защото в крайна сметка това са съвкупности от двете неща, които са ни необходими. И пробиотик, и пребиотик. Професора, вие какво ще кажете? В нашето мляко, българското мляко, е точно симбиотик. Значи, това е естествен продукт, който е създаден, както казах... Киселото мляко. Да, киселото мляко, създаден преди 9000 години и в тези 9000 години ние сме си го приемали и сме се чувствали много добре. Отхвърлянето, това, което ви казахте, че някои хора го отхвърлят, това е поредната временна модна теория. За 9000 години човечеството е установило, че е живяло много модни теории и те са се отхвърлили, но млякото, киселото мляко, млечно-киселите продукти, сирената, кашкавала са си останали и хората продължават да си ги приемат. Знаете, в една Франция има 300-400 вида различни кашкавали, сирената и млека, които те произвеждат. Ще ми разкажете, между другото, за това специално сирене и кисело мляко, което сте донесли. Искам само да видим едно любопитно видео. То е направено с усмивка и в крайна сметка да си отговорим пък на логичния въпрос, защо пробиотиците са се превърнали в хранителна добавка. Да си припомним дневното меню на едно средностатистическо семейство от каменната ера. Плодове, корени и прясно месо, ако бъде уловено без инциденти. Или една не винаги вкусна храна, но абсолютно натурална и много богата на полезни фибри. По-късно към менюто на нашите далечни предци влизат пчелния мед и млякото на домашни животни като кравата. Толкова доколкото може, защото вкусната храна винаги има цена. Незначителна подробност е и това, че древните хора са имали генетична непоносимост към млякото на домашните животни. А това е дневното меню на едно средностатистическо семейство от нашата ера. По-точно началото на 21 век. Много месо, тестени, рафинирани, консервирани, оцветени храни. Захар и пак захар. На лице е много приятен вкус, но и някои не съвсем културни последици от консумацията. Причината – оскъдното количество фибри, помагащи на хранителните отпадъци да напуснат стомаха ни. Освен тях, още едни добри герои трудно оцеляват стомашната каша, породена от модерните храни, липсата на движение и стреса. Пробиотиците – тези полезни лактобактерии, които липсвали на предците ни от каменната ера, но сме придобили във времето. На тях дължим баланса на микрофлората в нашия стомах и 70% от имунитета си. Култивирането им е една от трите велики човешки революции. Другите са отглеждането на земеделски култури и опетомяването на домашните животни. На север, на студеното. Да. Ние си дообясняваме тук някои неща, защото аз попитах и професор Александров, дали пък не можем да се предозираме, както се казва, с пробиотици? Оказва се, че не можем. Не можем да се предозираме. Това е естествена храна. Организма приема всяка естествена храна в такова количество, в каквото му е необходимо. Той за тези хиляди години сам се е създал. А вариант, в който ги изхвърляме, ако да речем наистина има някакво предозиране? Не може да има предозиране. Организма просто си приема. Как не можем да предозираме водата? Ние приемаме толкова количество вода или хляб, или други храни, които приемаме в такова количество, в каквото е необходимо за организма. Ако ние, да кажем, не сложат много от тези храни, ние консумираме, храним се и един момент казваме, стига толкова. Просто не можем. Не можем. Добре, само да кажем на нашите зрители, че пък могат да задават въпросите си към нашите специалисти тук в студиото на Фейсбук страницата ни Денят отблизо с Мария. Днес го няма памбус, виж, той не че ходи да чете въпросите, но можеше да помага тук. Утре ще е отново с нас. Денят отблизо с Мария. Пишете, питайте всичко, което ви интересува. Темата наистина е много интересна. Искате ли да видим снимките, които ни дадохте и да ги коментирате? Когато са готови, колегите ще пуснат. И ще ги видим. После ще ми разказвате за сиренето и киселото мляко, което сами си правите, нали така? Да. Добре. Ето това вчера е направено. Така ли? Да. Много бързо става при вас, или? Какво виждаме в момента? Я коментирайте. Това е лактобацилус булгарикус. Ние, българите, трябва да сме горди с този лактобацил, който единствен носи името на географската територия, в която се развива. Ето го в различни мащаби лактобацилус булгарикус. Той е уникален.
в света. Както казах, носи името на географската територия и интересното при него е, че само той от всички млечно-кисели и други пробиотични микроорганизми предизвиква хомоферментация. А вярно ли, между другото, че в много голяма част от киселите млека на пазара просто няма такава бактерия? Тя е унищожена след това в последствие ли? Не, тя не е унищожена. Ние почваме да внасяме закваски от Дания. Вярно е, значи, да, че няма. И по-голямата част от нашите млека и продукти, които са, не съдържат. Затова въвеждането на българския държавен стандарт от земеделския министър е едно много полезно начинание за възстановяване на традициите, които ги имаме в България. Това, което доктор Петрова преди малко спомена за хомоферментацията, това е много важно. Лактобацилус булгарикум при ферментацията се отделя само чиста млечна киселина, т.е. полезните вещества ги отделя той. Тоест, ако е български държавен стандарт, може да сме сигурни, че то съдържа тази бактерия. Да, би трябвало да бъде така. Ако се спазват нормите на производство. А вярно ли е, че има технология, която да речем, дори да има такава бактерия, след 10 дни тя изчезва сама? Ами нормално е, той умира след 10 на дни. Така или иначе, то ще се развали. Да. То ще се развали и ви пита. И за хомоферментацията да продължим. Хомоферментацията означава чиста млечна киселина, докато другите пробиотични бактерии, ацидофилус, да кажем, който е по-широко известен, провежда смесена ферментация хетеро, като една молекула се отделя млечна киселина при ферментацията, една молекула е алкохол. Всички тези кумис, кефир и други съдържат, в зависимост от времето, през което ферментират, съдържат алкохол. Затова може да си обясним някои нации, защо имат зависимост към алкохола още от бебета и от малки, тъй като кумиса или кефира, който на 4-5 ден в кефира има до 7% алкохол. Тоест, вие пиете. Значи на руснаците трябва да им се забрани тотално кефир. Има цяло течение в Русия, особено в сибирските руснаци, които живеят против кефира. А кумиса е още по-опасен, тъй като там се съдържат и се образуват и наркотични вещества, тъй като има много различни микроорганизми и се получават за това, да кажем, войните на монголците и други са били толкова жестоки и войствени, защото те са приемали кумис, то е ферментирало кобиляшко мляко, приемали са кумис и са имали тази войственост. То може да промени въобще характера ти на... Искам да ми покажете сега това мляко, което вие си заквасвате сами, нали така? Вчера е станало. Да, ето това е млечно кисело. А закваски откъде взимате вие? Това е заквасено с изворна вода от планината. Вземате 1/3 вода, 2/3 пастеризирано мляко, можете да го вземете от търговската мрежа. Независимо какво мляко, или взимате такова, което е с БДС? Не, това е пастеризирано мляко. 3,6% стандартна масленост, прясно мляко. И слагаме 1/3 вода и 2/3 мляко. Изворна вода. От различни извори в планината. И се получава един преципитат, една биомаса. След това от биомасата заквасваме втори път и ето го продукта. Може да го опитате. А сиренето и то ли е? Това е млечно кисел продукт. Това е, закваската е във водата. Това обяснява защо нашите прадеди траки са открили млечно-киселата ферментация. Просто тези бактерии съществуват в нашата територия. Те са съществували преди хиляди години. Къде е този извор, ще ни кажете ли? Ние открихме много извори, основно в региона на Стара планина. Интересно е, че тези извори са разположени винаги около тракийски гробници и селища. Което още веднъж доказва, че траките, най-вероятно, те са въвели за първи път в света млечно-киселата ферментация. И затова ние трябва да сме горди, че и ние сме дали нещо на света. Питат ме в слушалката какъв вкус има. Я кажи, кисел, малко като на баба ми млякото. Да? Нищо друго не е слагано. Колко време издържа? Без консерванти няколко дена. В хладилник 4-5 дни. 4-5 дни. Едно времешното мляко, точно това ми напомня, мисля, че обаче е малко по-мазно от... Може да го направите и с обезмаслено мляко. Ако го направите с обезмаслено, на времето добре, е било каква температура го заквасвате между другото или го правите с уред, защото има и такива уреди? Значи аз го заквасвам в тенджера с хладка вода. Хладка вода, някъде така като пипни. А може ли в печката да се захвасва? Може, ако има вентилатор да го върти. И на колко градуса? Под 40, между 37 и 40 градуса. В такъв случай това трябва да стои цяла вечер. Не, то за цяла вечер става на сутринта, е готово, изцеждате го от
Това и се Или се получава слага в това нещо. хладилника Или и в е хладилника са, след като го съквасите, трябва да се сложи в хладилник няколко часа, за да приключи ферментацията. След това изцеждате Да, това е цедено суроватката. кисело. Това е цедено. Ако не се изцеди през магля, става точно като кисело мляко. Кисело мляко. Добре, а сиренето? По същия начин. Вие си го правите пак с изворна вода. Да, пак с изворна вода. Интересно е, че някои извори имат микроорганизми, които образуват мляко, а други извори имат микроорганизми, които образуват сирене. Но присъства лактобацилус булгарикус. В този аспект до сега се смяташе, че лактобацилус булгарикус е от растителен произход. Пробиотик от растителен произход. И заедно с термофилус могат да се намерят и изолират... Много сложни имена. Термофилус. С другия бактерии на млякото. По БДС-а, за което говорим. Булгарикус, термофилус. Това е БДС-а. Те могат да се изолират от растенията. Чашки на дриан, роза, както и от млечни продукти. А как се изолира? Това може да се прави само в специални условия, нали така? За растенията в специални условия, а иначе ние го правим в необикновени условия. И ги улавяме от водата. От водата. И можем да кажем, че това е революция в науката за пробиотиците, защото това не е правено в света. Какво виждаме сега, между другото? Това виждаме стомашно-чревен тракт. Предполагам, че е попадането на пробиотика в организма. Да, но това вече е под формата на хранителна добавка. Отварянето и започване на размножаване. Добре, самите хранителни добавки, поемани по този начин синтетично, не е ли по-зле за нас? Достатъчно живи ли се така, както да речем в една храна? Значи, технологията, с която ние разполагаме и сме създали, аз работя по отношение на пробиотиците от 30 години. Технологията, която създадохме първоначално за космическите програми, втория български космонавт е с тези храни, които ще ги виждате тук. Ще ни ги оставите ли ние така да поемем тази космическа храна? Вече изцяло натурални са. Няма синтетика. Това какво е? Ето това е изсушен пробиотик под формата на храна. Това може да стои месеци и години. И да останат живи микроорганизмите вътре. Месеци и години. Това е технология, която ние сме разработили. Добре, как така без консерванти? Природата естествено и консервира. Първо, ако това нещо за една седмица аз лично се справя с него, ще ми стане ли нещо? Нищо не може да ви стане. Напротив, има спортисти, които консумират по една кутия. Да ни говорим тук, що ще направим реклама, но нашите щангисти и нашите борци консумираха гледайте, колеги, от тези това ще вие само от камерата ще го видите. Иначе това нещо остава за мен. Със свръхсилища съм. Ние имаме продукти на 10 години, в които има живи клетки на лактобацилус булгарикус. Той затова е толкова уникален и всички се насочват към него в света. В момента има широко изучаване на лактобацилус булгарикус от Съединените щати до Япония. Ако отидете в Япония и кажете, че сте българин, ви казват, мистер или мисис Юго. Там знаем задължително. Много ви благодаря. Беше ми страшно интересно, наистина. Много неща, които аз лично не знах, предполагам и нашите зрители. Мерси, много успех ви желая. Ние продължаваме нататък, за да видим Милена Найденова докъде е стигнала с трансформацията на Мария и Цвети от групата Влез във форма с нас.